нещо ново, което обърква и нашите колеги български журналисти. Там трябва да променят своите материали и в момента. Сега предлагам да се върнем малко назад във времето тази седмица, преди отпътуването на нашите отбори. Ето какво, как и с какви мисли и намерения тръгнаха нашите треньорки и състезателки. Нямам чувството, че заминаваме на световно първенство. За първи път така спокойно се работи. Разбира се, искам да кажа, спокойно не значи некачествено. Също за първи път от 2 години и половина на сам ансамбловото достигна план по 10 без грешка на съчетание, което имаше моменти, струваше ми се, че не е възможно изобщо да бъде отново достигнат. Както, например, в индивидуалното не се достига този план. Много работят децата. И мисля, че ако е вярно това, че всеки труд се възнаграждава, би трябвало и техният труд да получи полагаемата му се награда. Но пък, ако се случи така, че да допуснат грешка, няма да бъде фатално, защото състава наистина е съвсем млад. Средната възраст е малко над 15 години, може би около 15. Не вярвам тези деца след световното първенство да прекъснат спортната си дейност. Ще продължат нататък. Те вече са по-обиграни, те вече знаят как се работи, те вече навлязаха в големия спорт. И мисля, че ако не сега, още следващата година, ние ще имаме един много силен състав. Надявам се, че и за Мария, и за Диана, които безспорно са най-добрите български състезателки, това няма да бъде последното състезание, независимо от техните декларации. Винаги преди голямо състезание състезателя е склонен да се отказва, да заявява, че това ще бъде последното, но те са твърде млади. Ако продължат, от тук нататък ще бъдат наистина много силни и ще дойде и реализацията на труда. Разбира се, че имам опасения. Не ме вълнува това какви оценки ще получат състезателките. Вълнува ме това как ще издържат психическото натоварване. Дали ще могат да си покажат програмата, дали ще могат да изиграят. Ако изиграят, каквито и оценки да им вдигнат, просто хората ще видят, че те се отличават от другите. Не смятам, че подготовката мина съвсем нормално или по-скоро в традиционните форми, в които сме провеждали до сега. Просто защото бяхме поставени малко в цайп нот по отношение изискванията на състезателката, които си позволи да постави към нас. Тя смяташе, че може да се подготви самостоятелно в един определен период от време в Пловдив. И при нас всъщност е на подготовка по 26-ти миналия месец. Лично аз не смятам, че това е нормално. Евентуално и помагат запасите от работа, нали, така казано, малко по-грубо, от работа, която натрупахме за Олимпиадата и за Европейското първенство. Дай Боже да се реализира. Аз съм този тип хора, които обичат да си постелят основата по-яко, грубо казано. Мисля, че такава настилка нямаме сега специално за световното. Чувствам се по-спокойна просто. По-спокойно се чувствам като цяло. Не съм толкова напрегната, както преди предишните големи състезания. Ти по едно време беше решила май да се отказваш. Така ли беше? След Олимпиадата. Бях решила. Сега остава след световното. Продължаваш ли да си на мнението, че искаш да се откажеш? Да, след световното. Искам да се насоча към друга посока. Как си го представяш това световно? Така като един своеобразен филм. Мислила ли си какво ще стане на това световно? Не. Не мога да си го представя. Първо не знам кои ще са съперничките въобще. Би трябвало да отидеш с някакви амбиции, предполагам. Да, амбиция да играя добре, да ми хареса публиката, тренерките да са доволни, това е.
някакви страхове, притеснения имаш? Не, точно това, че не ме е страх. Като никога до сега. За разлика от Штутгарт, този път мисля, че сме много по-добре подготвени. Направили сме това, което трябва. Имаме и време. И подготовката мина много по-добре. Имаше се и моменти на напрежение и на всичко. Но този път наистина аз усещам и виждам отбора, че е подготвен. И това е. Направили сме каквото трябва, да видим какво ще стане. Общо взето съм доволна от момичетата. Не мога да се оплача. В момента съм малко в предстартова треска, наблюдавам ги. Изпускат уредите от нищо. Това е нормално за този период. Дай Боже там да се мобилизират. Не е само до мобилизации, разбира се. Те са подготвени. Просто всеки състезател изпада малко преди състезанието. Тази страх от психоза. Обикновено се греши на лесните неща. Трудните елементи, всичко се прави, а изпускат от нищо. Да. Понякога повечето случаи са навън прожекторите. Много е светло и преди излизането. След това самото изиграване? Самото изиграване отчасти го сънам. Не сънувам цялото съчетание. И то предимно само въжетата и топките са, но моментите не. Атмосферата малко... Някакси по-различно се чувствам. Не. Не, не съм много спокойна. Защо? Напрегната съм малко. Напрегната, но не съм много в състезанието. Не го съм? Не. А какво съм? Най-различни работи, но не е състезанието. Понякога сънувам състезанието. В залите, предимно. Чувствам по-напрегната сега. Усещам, че ме е хванала пред стартовата треска. Не знам, само се надявам да мине добре. Малко ме е страх. И аз сънувам всяка вечер. В залата, преди да излезем. Днешка, това до сега слушахме твоето интервю на Лушка Бачварова и на Лучия, треньорките съответно на Мария Петрова и на ансамбъла. Нека да погледнем още малко картина от тая, може би в известен смисъл, излъкодна зала, поне някога беше с такова реноме. Чуваш ли ме? Да, чувам. Да, едното бяха очакванията и атмосферата, при която тръгнахте, друго е реалността и действителността, разликата между двете неща. Това е действителността в спорта. Състезанието е състезание. Разбира се, изпитвам много голяма мъка за ансамбъла ни, защото те наистина бяха готови, защото наистина ежедневно, без нито една пропусната тренировка, те с много бързо темпо вървяха напред. Аз изключвам така лошия късмет, който имаха с чупването на дръжката на лента, но определено смятам, че тази вечер момичетата бяха така лошо ощетени, че мога да кажа, хайде да употребя една по-силна дума, просташки ощетени. И радвам се, че още не е видяна ансамбъла. Нека тези, които не са предубедени и които могат да гледат, да видят разликата и да видят начина, по който се съдейства. Разбира се, подготвена съм, бях подготвена за подобна ситуация, но не вярвах, че чак до там може да се стигне. Все пак това са деца. И възрастните трябва да имат страх от това, което вършат. Разбрах, че вместо трето са ни изхвърли на четвърто място, така ли е? Ами след като бяха променени оценките веднъж, втори, трети път, тогава, когато децата вече тръгват към стълбичката, им съобщават, че отново са изпратени на четвърто място. Би ли ни така припомнила нашата равносветка като медали от този шампионат? За Мария Петрова това беше един сполучлив шампионат. Тя спечели на самия шампионат на отделните уреди два сребърни и един бронзов медал. След несполучливия си старт на въже, Мария се мобилизира и игра силно. Успех, според мен, голям успех има Индиана Попова. Независимо, че
на двата уреда беше също много лошо ощетена. Дори аз преди малко гледах репортажа по белгийската телевизия, с много суперлативи говореше за нея френската коментаторка. Диана Попова даде заявка за един голям състезател и най-после вече, нямайки на къде, съдиите и дадоха един медал бронзов. Но пак казвам, за Диана това е голям успех, както и за Мария. Радвам се за тях, защото те бяха много разколебани след Олимпиадата, много разколебани. И тук на самото световно първенство Диана се мяташе в един диапазон. От това ще се откажа, няма смисъл да играе, за какво да играе. До това ще играе, ще им докажа, ще играе за хората, искам да го играе, за да зарадвам хората. А публиката ви е, може би, зрителите са усетили, че ги приемаше изключително радушно. Ами добре, ще оставим продължението на този разговор след като се завърнете. Не знам ти в крайна сметка с едно изречение какво би казала за нашето дередже, така да си кажеш. Ами нашето дередже, както беше много оплаквано от многото опевачки, се оказа, че не е толкова лошо, защото вице-шампионска титла на световно първенство не сме имали от 89-та година. При този удар, който момичета понесоха на Олимпиадата, аз смятам, че това е успех. За ансамбъла съм абсолютно сигурна. Дори така си разреших да им обещая нещо, което никога не съм си разрешавала, че от тук нататък 5 пъти подред ще бъдат световни шампиони. Наистина невероятно добри деца са, работят и няма да се откажат. Не вярвам да се откажат Мария и Диана, а има и други деца. Особено в малката възраст имаме много и талантливи деца. Добре, ние сме съгласни на 3 пъти подред да са световни шампионки. Аз ти благодаря за... и се радвам на този оптимизъм. Приятно пътуване обратно. Благодаря. Всичко. И нека да ни простят любителите на футбола, че прекъснахме...